Къде е кончето, тати? Конче, къде си, конче? Къде го хвали кончето, татко? Това какво е? Костенурка? Брючи, как се казва кученцето на вилата, мамо? Кучи. Не кучи, Зеко. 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 Как му викаш, мамо? Зеко, махай се. Бабу. Да, при баба и Зеки. Дади. И при дядо, да. Тати, как прави котенцето? Тати, котенцето как прави? Котенцето. Айде да кажем чао на камерата. Чао! Чао, чао! Кажи чао на тати на камерата, на зрителите на камерата. Чао, чао! Bye. Ето ме на Бенджи в перфектна форма. Самолет. Това е самолет, мамо. Тате! Къде е кончето, бе, тате? Как прави прасенцето, мамо? А прасето как прави? Мама Бенджи. А прасенцето как прави, мамо? Това е камион.